Беше обич, беше чудо, то не бяха нежни думи, то накрая ме съсипа, то за мен беше всичко. Беше обич, беше чудо, то не бяха нежни думи, но за тебе мило е, не любов игра било е. Беше или не, кажи ми за да знам поне, не питай колко съм избил, а не слушай. Айде пак вашия любим Фики! Може да обича силно колкото момче, чак да говори когато диша, ако е без теб. Никой не може да се промени на живот и смъртни, нека любовта ти не погуби, само те върни. Беше чудо, уж обичахме се, колко лесно ме остави, колко бързо ме забрави. Беше обич, беше чудо, а сега говориш друго и дори не ми се вярва, че на мен била си вярна. Беше или не, кажи ми за да знам поне, не питай колко съм избил, а ме слушай. Не се може да обича силно колкото момче, чак да говори когато диша, ако е без теб. Никой не може да се промени на живот и смъртни, нека любовта ти ме погуби, само се върни. Така, на времето, когато аз ходех по дискотеките, правихме едни такива големи кръгове, защото покрай тях се въртяха страхотни танцори. Сега ще помоля да направите един кръг. Така да освободим дансинг, защото две момичета от А клас искат да признават две момчета от Б клас на един кючек. Две момчета. Говорим, две момичета от А клас искат да призоват на един кючек две момчета от Б клас. Сега ще ви помоля да направите един кръг. Може да се потанцувате по кръга. Един кръг. И в кръга да застанат само двете момичета и двете момчета.
Ей, страхотни са дамите! Къде са вашите ръкопляскания? Този кече, който изиграха? Въздух не ви остана, така трябва и да бъде на бал. Кой каза ето? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И за която най-много викате, тя ще е спечелила. Първо. Как беше? Севда. За Севда как ще викате? Озлем. Елеонора. Сара. Браво, поздравления, момичета! Време да сменим малко стила и музиката, продължаваме с нашите любими хитове напред и нагоре, заедно с Криско Бейби, Харилива! Go